Добър вечер на уважаемите зрители. Започваме тази вечершното предаване с една щекотлива тема, която в последните няколко дни излезе на предно място, на предна позиция. И тази тема би следвало уважаемите зрители на СКАТ да получат разяснение и да са информирани относно това как определени кръгове от хора могат да инспирират протести, които в много от случаите не са законови и могат да се търсят и много други мотиви за тяхното появяване пред широката публика. Поканил съм за мой гост зам.-председателя на Здравната комисия към Народно събрание, уважаемият господин Георги Колев, за да говорим за ветото на президента относно внедряването на нови молекули и генерици в системата, което вето днес на бюджетна комисия отново чрез гласуване беше отхвърлено и беше прегласуван целият закон за здравноосигурителната каса. Бих искал чрез това, което моя колега ще ви каже, да обсъдим не само този въпрос, а и всички други неща, които са свързани с една цялостна промяна на нашия модел на здравеопазване. Говорим здравната карта, говорим финансиране на пътеки, говорим за промяна на модела на заплащане, говорим за осигуряване на лични партиди, унаследяеми партиди. И това наистина са неща, които са една абсолютна новост и тази система, която е била построена от 99-та година насам, система, от която действително, както и новия здравен министър каза, има толкова пропуски и пробойни, че вече е станала като надупчено парче плат и отсякъде изтичат безконтролно пари. Време е да се удари по масата, защото нещата от година на година стават все по-трагични и ние няма как да спрем изчезването, изпаряването на български лекари, сестри, санитари, които заминават да работят навън, не толкова само и за заплащане, а говорим даже в някои случаи и за нормално човешко отношение и признаване на техния труд. Добър вечер, господин Колев. Добър вечер. С какво ще започнем? Ами, която част от темата кажете, оттам започваме. Можем да започнем с най-важните неща, които касаят хората. Това, което би могло да се случи, ще кажем и това, което се случва в момента. Така че, аз съм на ваше разположение. От коя от тези доста теми, които сега маркирахте, смятате, че да почнем? Аз, както и в самото начало казах, предлагам да запознаем нашите зрители с това вето, защо се стигна до вето, дали тези мотиви са верни, правилни, дали тези протести не обслужват нечи интереси, да поговорим за истината, за раздадените пари през годините. Значи, днес на един анонс само ще внеса. Днес на бюджетна комисия стана ясно, че от 2014 до 2017 година за нови молекули са дарени относително малко пари. И изведнъж в 2017 тези суми нарастват с над 80 милиона и сборно за трите години стават общо 137 милиона за нови молекули. Докато през 2014 година, когато този модел е бил сформиран,
парите са били по-малко от 1,4 милиона. И питаме, какъв е този скок от 1,4 на 137 милиона за 3 години? Другото, което следва да попитаме е по статистика, която днес беше представена сборна статистика на Финансово министерство и на Министерство на здравеопазването, фирмите, които са внедрявали тези нови молекули, имат ръст на печалбите си от 1 до 10 пъти. Това означава, че този бизнес е много добър. Ние много добре знаем, че трябва да осигурим най-доброто лечение на нашите майки, бащи, сестри, роднини, на нашите деца. Но това ли е само начина, по който можем да го осъществим чрез нови молекули и кражбата на пари? Така, да почнем от там. Първо, какво представлява генерика? Генерика, срещу който така протестират тези, които представят новите молекули. Драги зрители, това е лекарство, доказано, което е изтекал патента му. Примерно аспирин. Вземаме един аспирин. Той, патента му е изтекал, може да го произведе всеки, цената му е ниска, с доказан ефект. И този доказан ефект е този, който дава възможност да предвидиш тези отклонения, защото знаете, че всяко лекарство има и противопоказания, има и отделни заболявания, които не могат да се лекуват, не може да бъде използвано с съответните заболявания. Ще дам няколко примера. В Германия 30% от лекарствата, които се предлагат в здравната система на Германия, са генерици. Тоест, доказани лекарства с ясно дефинирани противопоказания, които не можеш да изненадаш лекаря и пациента не може да бъде изненадан. В България е обратно. Новите лекарства са буквално 70% и 30% са генерици. Значи в Германия може да са 70% генерици, в България са 30% генерици. Толкова ли бедната България има средства, има възможности да плаща скъпи лекарства за прилечение? Считате ли, че в Германия здравеопазването е по-лошо? И когато е по-лошо здравеопазването в Германия, те защото използват генерици. Не е така. Доказано лекарство, пак подчертавам, което страничните му ефекти са вече ясно доказани във времето. Новите лекарства, да, те са минали своите клинични изпитания, да, те са вече пуснати в употреба, но все още във времето не са доказали своя терапевтичен ефект в цялост. И как се прави в една Франция? В една Франция лекарствата, които се използват за болнично лечение, предимно генерици и вече доказали се нови молекули, са в един общ фонд. В отделен фонд са новите молекули. Тези нови молекули не ги плащат веднага тяхните каси, а 3 години са времето, в което те трябва да докажат своя ефект и да докажат своето влияние върху пациента с всичките му противопоказания, с всичките му недостатъци, с всичките му отклонения. И едва след 3 години, когато се направи истински анализ, става ясно това лекарство заменимо ли е или не е заменимо. И ще се учудите, драги зрители, че примерно от 10 лекарства или да кажем по-голяма цифра от 100 лекарства, само 10-15 са тези, които значително се открояват от другите лекарства и намират широко приложение след това в фармацията. А при нас, доказано, недоказано, всичко в кюпа да се плаща. Извинявам се, че те прекъсвам, но днес ми стана много странно и ще го споделя с зрителите. Оказва, че за 8 от те наречените нови молекули, които искат да бъдат внедрени за 2018 година и за които е борбата за тези допълнителни 40 милиона лева, за 8 от тях въобще няма указание как те да се прилагат върху пациентите. Тоест, ако можем да дадем пример,
подаваме годишна данъчна декларация, в която може да се напишем абсолютно всичко, без да ни бъде потърсена никаква отговорност. Тоест самия лекар, като предложи на пациента тази нова молекула, той не знае какво е указанието, което трябва да приложи към пациента. Така са ви казали на вас, господин Апостолов, при всички положения има противопоказания, сигурно има един много дълъг списък от това, накрая пишат, че можеш да получиш инсулт, инфаркт, да получиш всички тези заболявания, които са изредени и ако не внимаваш и това лекарство го приемеш, има голяма вероятност ти да получиш такива тежки опасни заболявания. Е, това ли е новата молекула? И аз това се питам, защото има генерици, които са доказани. Да. Които, както казахте вие, системата на здравеопазване в Германия, която не считаме, че е слаба, работи, разбрахме, с много по-малко нови молекули. Но какво ще кажете за това, дали, нека да го заявим ясно пред зрителите, има ли обслужване на определени части от бизнеса, определени сектори от този фармацевтичен бизнес, хората използвани ли са, за да протестират с оглед на внедряването и на кражбата на все повече и повече пари? Определено, да, на тези хора им е внушено, че едва ли не животоспасяващо за тях е нов вид терапия или нов вид лечение. Не напразно и от Министерството отговориха, не напразно и всички ние знаем, че когато на една терапия не можеш да получиш от нея съответния лечебен ефект, лекарите, те търсят друга терапия, те намират друго решение, което би могло да повлияе на съответния организъм. Но защо никъде и никой не говори за истинската стратегия в здравеопазването? Ние оттам трябва да тръгнем. В програмата, в нашата програма, ние сме заложили ранна диагностика, ранно откриване на заболяванията, ефтино за пациента, ефтино за здравеопазването, не тежиш на семейството си, не тежиш на бюджета на държавата, не си отиваш с тежко увреждане и най-важното, драги зрители, живееш по-дълго. Значи, по-малко пари, на време хванато заболяване, то може да бъде лекувано, всичко може да бъде излекувано и тогава ние имаме ефекта и възможността да го откриеме на време. Това е залегнато в нашата програма. Как трябва нещата да се случат? Това, което сме го обяснили. Защо го казвам? Ще стигне после и до новите молекули. Как е направена стратегията, драги зрители? Тя е направена, питат се съответните регионални звена и там на место са уточнени видовете заболявания, които се лекуват, които трябва да се лекуват и съответната патология в съответните области. Как трябва да стане? Трябва да има здравна стратегия, анализ на заболеваемостта и на заболяванията на всяко селце. Като ги групираме всички селца, избираме и града, ние правим стратегия на общината. Оттам гледаме какви хронични заболявания има, каква патология има, която трябва да се лекува, какъв вид е населението, застаряло, не застаряло. И търсим хронични и предхронични състояния. На база тези заболявания се прави ясна стратегия за необходимите лекари, необходимите техника и технологии, защото ако е хемодиализно лечение, това е изкуствен бъбрек, той трябва да бъде транспортиран, съответната техника, съответните специалисти, съответните медицински лица, които ще обслужват. И когато ние по този начин сме заснели патологията, заснели сме необходимостта от лечение за всяко селце, подчертавам, тогава можем да направим здравната стратегия пълна. Тогава ние можем да направим част от здравната стратегия, стратегия за спешната помощ. Ние трябва да знаем, че всяко селце в България може кола да стигне на време и да спасим пациента със златния час. А това означава ли? Означава ли, че функцията здравеопазване е неглижирана в България и ние вървим към
така една стран, един странен термин и дума, здраве лечение, което правиме постфактум. Защото, както и ти каза, колега, доколкото съм запознат, в Германия примерно има редица изследвания, които си длъжен да правиш на 3 или 6 месечен срок. И ако ти тези изследвания не ги направиш и не ги представиш, губиш право да бъдеш здравно осигурен пациент. Дигат ти вноската. Или си получаваш финансово наказание в изражение на вдигане на вноската. Защото там има отговорност и на пациента в лечебния процес. Да, ако а тук нямаме отговорност на пациента, а пациента идва в последния момент, чука на вратата и примерно обаче той през 5, 6, 10 години може да не е правил никакви изследвания. Закъснял. Ако не правиш профилактика, увеличат ти вноската в Германия. Ако не спазиш изискванията на целия лечебен процес, увеличат ти здравната вноска. Ако не отидеш на рехабилитация и на възстановяване, вдигат ти здравната вноска. Ако ти си неглижираш своите годишни, периодични, профилактични прегледи, вдигат ти здравната вноска. Тоест, тук имаме една отговорност на пациента в своето диагностициране на време. Има отговорност на пациента в целия лечебен процес, защото този, който не се вслушва в целия лечебен процес, какво му е виновно обществото да го издържа после в целия процес лечебен, когато дойде в тежко състояние, когато вече струва скъпо на обществото, на застрахователите, на здравна каса, на семейството си и на обществото като цяло. Именно това е превенцията. Именно. Следователно, драги зрители, аз съм сигурен, всички вас и всички вие, ако има такъв много сериозен ред на превенция, в който вие трябва да отидете да се прегледате, трябва да си направите своя годишен преглед, ама истински не стъкмистика. Вие трябва на време да ви открият заболяванията и на време да ги лекувате. Няма да имате нищо напротив. За тези, които не изпълняват стриктно нареждането на лекарите и не изпълняват този алгоритъм на лечение и лечебен процес, да бъдат санкционирани. Няма да спорите за това. И при условие, че знаете, че това ще ви донесе 10 години по-дълъг живот. Защото това води до това. Не стига, че по-малко плащаш, не стига, че обществото по-малко за теб плаща, ти си по-здрав, живееш по-дълго. Е, на кого можеш да се разсърдиш в случая? Като в България, аз много пъти съм казвал, господин Апостолов, че ние в истинския смисъл на думата нямаме Министерство на здравеопазването. Ние имаме Министерство на болестолекуването. Чакаме да дойде болестта и хукваме всички и хвърляме много ресурси и средства да се лекуваме вече постигнато сериозно заболяване. А това не значи ли, че ние трябва да осъвременим тези клинични пътеки? Трябва. За да им дадем различен превес, защото някои от пътеките, информацията, която ние разглеждахме също днес, че някои от пътеките са свръхнатоварени. Именно такива пътеки са предпочитани за използване, за да могат да се усвоят все повече и повече пари. Бюджета на здравната каса тази година за лекарства са отделени 1 милиард лева, точно, от които 400 за болнична и 600 милиона за извънболнична помощ. Така е. Така е и тези... Това са колосални цифри. Вярно е. Сега да ви дам пак няколко примера от българската действителност. Представете си, драги зрители, на някой от вас ви е направена операция чупен крак. Или някаква друга такава по-сериозна операция, която налага след това по-дълго лечение. Само на думи имаме пътека за продължително лечение. Само на думи имаме пътека за долекуване. Тя е толкова високи изисквания, че лекарите предпочитат там да не участват в тази пътека и там сумата е толкова малка, че тя не стига да се покрие част от лекарствата дори. И кой страда? Хората. Представете си, току-що направен инсулт, лежал си 3 дни, връщат ти го от дома, неподготвеното твое семейство почва да се грижи за един тежко болен. Или след хирургическа операция, или след травматологична операция. Липсва долекуващия процес, липсва продължителното лечение, което не е скъпо.
Но е така направено, че никой не го иска. Никой не иска да участва в тази пътека, защото който и да лекува по нея, той трябва да изплати от джоба си пари да плати. И затова никой лечебно заведение не иска, защото някой трябва да плати за това лечение. И извода какъв е? В случая обществото е буквално наказвано след активното лечение, в продължително лечение и долекуване у дома. И това струва много скъпо на обществото, трябва да го разберат и зрителите, и много скъпо и на семейството. Защото след 10 дни, 20 дни става влушаване на процеса, наново се връщаш в болничното заведение, но вече пак по скъпата пътека. Тогава пак къс период от време, пак го стабилизираш пациента, пак го връщаш у дома. Няма последователност и достатъчно излекуване на пациента, за да може вече той самостоятелно да започне да се възстановява. Извода какъв е? Имаме активно лечение. Първо, преди да стигнем до активното лечение, ако на обществото средствата и на каса, и на държава, и на общество са насочени в ранна диагностика, в ранно откриване на тези заболявания, много от тях ще стигнат до лекуване на съответното заболяване, но в по-ранен стадий, в по-лека фаза. Но аз говорих с един от най-големите наши хирурзи, казва, няма да ми го донесе, да ми го доведете в разгубено състояние и аз да се чуря как да го кърпя. Аз ще го дадете и аз ще го планово оперирам, навреме ще го оперирам и този човек ще се върне здрав, не телково осигурен, не инвалид, ще се върне в обществото, у дома, в семейството, здрав човек. Отворихте една много важна тема за телковите решения, което също е една част от нашата програма. Какво е виждането и какви механизми могат да се намерят, за да се намалят тези фалшиви телкови решения? Ощетени ли ще бъдат хората, защото това е една много специфична тема и никой не иска да я подигне, тъй като много добре знаем, че се накърняват интереси на пациенти, от които една част с право са получили тези телкови решения и тяхното продължаване трябва да бъде, и една много голяма част, които нямат абсолютно никакво основание да получат такива решения, но това са хора, които са намерили форма и начин, цели семейства, цели фамилии да се издържат от здравната каса и от вноските на абсолютно всеки от нас. Господин Апостолов, абсолютно сте прав, но да ви задам един въпрос. Считате ли, никой от тези, които имат телково решение, няма да признае да каже, аз имам телково решение, несправедливо взето, пресилено взето. Според мен, всеки от тях си има своите доводи и счита, че това телково решение е правилно. Затова, моето лично мнение е, че ние трябва да ги лекуваме тези хора. Всички тези, които са с по-леки заболявания, могат да бъдат излекувани. Могат да бъдат излекувани до такава степен, че те да нямат нужда от телково решение. И това е интересна идея. И това е нещото, което ние трябва да направим. Обществото очаква, когато имаш съответното заболяване и когато има възможността и достатъчността на лечение, той да бъде излекуван и да го върнеш в обществото, какво му пречи на това? Представете си, в момента има телково решение, сърдечно-съдово заболяване. Но сега в момента има достатъчно възможности този човек да бъде стендиран, да бъде опериран, да бъде възстановен и той да се върне в обществото съвсем нормален човек, с съвсем нормални жизнени функции, работни функции. Той може да ходи на работа, може да си изпълнява задълженията. Ще ви дам няколко примера. Аз много пъти съм го давал този пример. Той е фактически лош пример. Лош пример или за силно замърсено селище, или за тип корупционна сделка. В едно населено място, в едно малко населено място, в едно село, има 34 деца. Знаете ли, драги зрители, колко от тези деца са болни от астма? Много.
Тоест, тези деца от 27 до 29 от тях, казвам защо от 27 до 29, защото само две реално имат тези тежки симптоми, 27 от тях нямат това заболяване, нямат доказани тези симптоми и при едно сериозно лечение, а това вече е доказано от специалисти, от национални консултанти, те могат да бъдат изцяло възстановени и върнати в обществото. Това означава, че тези 27 или 29 деца от това населено място трябва да бъдат приведени в специализирано лечебно заведение, високотехнологично, с национални консултанти. Абсолютно. Там да бъдат проведени процедури, които... Цялостен лечебен процес, една програма, процес, за програма за възстановяване. И да речем, може да се окаже, че 60-70% от тези деца биха се върнали, излезли след преминаване през този курс на лечение, тази програма, като такива, които не се нуждаят от тук нататък от такова телково решение. Не се нуждаят и от лечение. Той ще бъдат напълно излекувани. Да. Следователно, държавата ще е необходимо да похарчи средства за тяхното прекарване на тази терапия, за лечение по тази терапия и за излекуване на тези деца. Но ще се спести бъдещите пари, които ще бъдат раздадени няколко години последователни. Огромни средства. И това е начина и това е решението. Следователно, драги зрители, когато се прави анализ на едни такива заболявания в различните населени места, когато правим тази истинска здравна карта, която е необходима, тръгва се от там първо да се види каква необходимост от лекари, специалисти и лекарства и апаратура е необходима на база нуждите и на база заболяванията на всяко населено място. И оттам тръгваме. Когато видим в едно такова село, че имаме 27 астматици, ние си задаваме въпроса защо? Толкова е задимено ли е? Децата са наследствено ли обременени? Или има нещо неправилно в тяхния живот, в хранене, в отглеждане? И когато се направи този истински анализ, има терапии, които биха могли голяма част от тях да ги излекуват на 100%. А какво ще кажете за електронната здравна карта, за електронното досие, за унаследяемостта на партидите, здравните партиди? Значи да го кажем по този начин. Значи без да направим електронното досие, електронната здравна карта, електронната здравна книжка, ние без да компютеризираме изцяло системата, ще първо изостанем от Европа. Отивате на лекар. Представете си да носите един наръч от документи, за да може той да ги прегледа. Мина времето на това. Второ, отивате някъде по спешност. Вие не сте контактен. Не може в момента да водите разговор. Е, по какъв начин да разбере този, който ви е приел, който ви е настанил в спешно отделение, какви са вашите заболявания, какво е вашето лечение до момента, от какво страдате, какви са от какво сте алергичен, какви са вашите симптоми при съответната болестна реакция, при съответната болест и какви са вашите реакции. Това може да го каже само и единствено, ако имаме едно електронно досие, в което при необходимост бързо, експресно да се влезе, да се прегледа за минути и веднага стартово да се тръгне лечение на вашия процес, защото той може да е тежко хронично състояние. Ако вие сте диабетик и в този момент вие сте изпаднали в хипогликемия, примерно, и имате своите проблеми, бързо биха могли да се ориентират хората от вашето лечение, от вашата реакция или вие сте имате друго някакво заболяване или наследствено заболяване. Тоест, търси се информацията. А точно здравното досие го дава. Какво спестява? Спестява това, че в момента някой няма да използва вашата лична карта и да ви настани в болница без вие да знаете. Това не може да се случи. Тогава. Това ще спести следното, че от тук нататък
вие ще имате една подредба на целия лечебен процес, който вие правите, и който и лекар да дойде, той може само да препоръча да донадгради този лечебен процес или да замени този лечебен процес, но той се съобразява с до тук постигнатия целия този лечебен процес. И още по-нататък, съответните лекарства, които се приемат, съответните реакции, които вашия организъм към дадения момент при една терапия е изпитал или е имал своята реакция. Следователно, тогава лекарите ще им спестим време, ще спестим излишни изследвания, ще спестим най-важното средство и на вас, и на системата. И точно това е въпроса, който ние трябва да си поставим като цел, да може да бъдем съвременици. А това означава ли, че ще спрем източването на системата с това? Вие го казахте. Да. Вие го казахте. Ами, те много неща трябва да се кажат, защото никой не казва истината, премълчават се нещата. Аз, доколкото съм чувал, преди въвеждането на отпечатъка, в който беше така популярен в предходното правителство въведен, няколко дни преди бъде въведен, е имало забавяне за въвеждането, тъй като в редица лечебни заведения са стояли складиране с стотици лични карти на пациенти, които уж в момента са се намирали по отделенията и са чакали процедури, а те въобще физически ги е нямало в болницата. И е било забавено въвеждането на този пръстов отпечатък, за да могат тези хора на ушки да бъдат изписани. Да, така е. Няма какво, т.е. ние не откриваме в момента източванията по линия на здравна каса, неправилните лекарски терапии, неправилните назначения. Не ги откриваме ние. Но трябва едно да разберем, драги зрители. Отделни лоши практики не трябва да хвърлят лоша светлина върху цялото лекарско съсловие. Всички вие знаете и се доверявате на лекарите, които лекуват вас и вашето семейство. Тези хора за нас са свети. Тези хора ние трябва да уважаваме много. И моето мнение е, че тези лоши практики трябва да ги показваме. Никакво жал, никаква церемонност в тази посока. Но трябва да подчертаваме добрите практики, трябва да показваме на всички, че България имала, има и ще има прекрасни лекари, сестри. Ние напразно ние сме донори на лекари по цяла Европа и в арабския свят. И постигаме чудесни резултати. Затова да се концентрираме на следното. Когато има ред и дисциплина, покритото мляко, знаете, и котетата не го пипат. Следователно, ние трябва да се предпазим и да предпазим самите лекари от грешки. От съблазни, от изкушения. И когато това го направим, ние имаме възможността да бъдем така, да сме спокойни. Следващия момент, който трябва да направим, е да дадем възможност на лекарите да направят своя избор при лечение. Ние трябва да сме дисциплинирани да го изпълним, но и трябва на време да бъде този избор. Не напразно името на Министерството е здраве, опазване. Да опазиш здравето. Точно. А не да лекуваш болестта след, когато тя вече е станала хронична или тежка. И пак показвам, ние трябва да насочим цялото общество, цялото внимание към това да опазваме здравето на време. Забравяйте, може би, как в годините сме насочвали вниманието към децата, към правилността на хранене, към екологичността на целия този процес, към това, кое е вредно, кое не е вредно. Това е един процес, който много пъти съм казвал, че здравната стратегия не е стратегия на Министерство на здравето, а на цялото общество и на правителството. Здравната стратегия трябва да бъде подкрепена от Министерски съвет и тя трябва да е цел на всички ни. Знаете, че има общински болници, които са отдалечени. Тези болници имат социален ефект. Тези болници имат социално значение. Те имат лекари, които са на разположение. Какво правим в момента?
лекарите там надписват пътеки, за да могат да формират някаква заплата с 6-800 лева на лекар, за да оцелее болницата. По-добрият вариант е държавата от социално министерство или от регионално министерство да заплаща определена сума за лекари на разположение на тези отдалечени райони, където има нужда от лечебно заведение, където да покрием нуждата от спешност и от неотложност, защото е отдалечено място. Това веднага задаваме, трябва да зададем следния въпрос за трябва ли да бъдат болниците търговски дружества? Задам аз пък въпрос. Какви да са? Знаете ли какво значи в случая, ако то не е търговско дружество, ако то е по друг закон и както се говореше скоро време от един бивш министър, който казваше, че държавата трябва да плаща само за лекарства и за работна заплата. А кой ще плати тока на болницата? Водата на болницата, ремонта на болницата, оборудването на болницата, кой ще го плати? Вижте, това са неправилни мисли. Неправилно насочваме нашата мисъл. Ако я насочваме дали да бъдат търговски дружества или не, да кажат какъв е модела. Аз мисля, че това се прави, за да се измести фокуса абсолютно от нещата. Абсолютно. Да не се говори за тези новости, за които ние претендираме и се отнасяме честно към зрителите и ги поставяме като въпроси, за да може да се разтяга тази дъвка и да се бяга от темата. Господин Апостолов, от опазването на здравето не може да се открадне нищо. Няма скъпа терапия при опазването на здравето. Не може там да направиш далавера. И тъй като не можеш да направиш далавера, се губи интереса да има здраве опазване и да има ранна диагностика, и тогава тя е неглижирана. Защото тези, които искат да има тежко заболяване, с тежки лечения, с тежки операции, с скъпо струващо и за обществото, и за семейството лечение, те насочват целият фокус на лечебния процес към болестолекуването. Точно така. И за това ние като общество пък трябва да се преборим, да насочим фокуса към истинското здраве опазване. И тогава то ще бъде за всички ни добре. Но ние в момента сме на следния казус. Дали да приемем ограниченията в момента създаването на нови болници и нови молекули? Никой не е против лечението с нови молекули, но нека да бъдат доказани. Нека да бъдат безспорни. Нека да се знае, че нямат аналог. Нека да се знае, че ако то го няма, няма друго какво лекарство да го приеме. Няма луд, който да го откаже. Няма такъв. И няма да пострада нието едно дете. Обаче, тези, които искат да имат скъпите лекарства, всички ние да ги плащаме, нека да им кажем следното. Обществото има нужда от истинско лечение и то да не бъде скъпо. Обществото има нужда от това на време да бъде лекувано. Обществото има нужда от това да има продължаване на живота му с овладяване на хроничните състояния. Чували ли сте, че в много редки случаи при скъпи терапии има менажиране на болестта? Управление на болестта. Това трябва да правим и ние. Ние трябва да управляваме здравето си. Тогава не отиваме ли на един друг модел, който е наложен в щатите, където за лечението 50% от сумите се взимат от твоята лична партида, която си спестява през застрахователните компании или осигурителната компания, но другите 50% ги плащаш ти. И в такъв случай ти няма да бъдеш заинтересован да платиш за нещо по-скъпо, тъй като 50% от сумата трябва да извадиш от собствения си джоб. Сега ще кажа нещо шеговито обаче. Ами той сега и тук е така. Държавата ти плаща пари... Около 30%. Близо 40-45%, а останалите ги доплащаш ти. Да. Така. Аз нарочно зададох този въпрос. Точно така. Сега ще минем в това, което ние можем да предложим и това, което предлагаме. Вижте, в момента имаме един солидарен модел, то е солидарен етаж.
На този солидарен етаж в момента аз, вие, всички ние плащаме вноска здравна, но не лекуваме себе си, а лекуваме някой друг, който към момента има нужда от помощ и от лечение. Това е солидарният модел. Ние плащаме да лекуваме някой друг. А не дай си Боже да дойде време, някой друг плаща, за да бъдем лекувани ние към този момент. Това е правилният модел. Той трябва да бъде запазен, защото много голяма част, по-голямата част от тези, които вече са стигнали до тежка фаза на своето заболяване, имат остра нужда и нямат финансов ресурс да се лекуват. Затова този модел е правилен. Но трябва да надградим модела на следващия етаж, той да бъде задължително здравно осигуряване. Като това задължително здравно осигуряване трябва да бъде индивидуална партида, лична партида, унаследяема партида, прехвърляема партида. Какво значи това? Трябва да вървим към... Имаме зрител. Слушам ви. Добре, ще довърша после. Да. Ало? Ало, слушаме ви. Така, да довърша... Така, и когато имаме това, ние знаем, че това, което ни се удържа за здраве, тази част, която е задължителна, вие във времето си, ако искате да се направите имплант на зъба, нов зъб, да, може да си го платите това. Или, ако отидете в болнично заведение и се налага да доплащате, да имате партида, от която да платите. Или, ако вие не отидете да се лекувате, да имате право на своето семейство или на който вие решите, от своето спестени средства, да преотстъпите за заплащане за неговото лечение. И третия модел... т.е. третия етаж, трето ниво, да бъде доброволно здравно осигуряване. Айде ще кажете какво значи това. Ако аз имам в момента необходимост да се... т.е. имам средства и вместо да ги държа с 1% на година в банката, предпочитам да си правя допълнително здравно осигуряване, но което ще ми носи привилегии. Тези, които имат допълнително здравно осигуряване, няма да чакат ред при джипито. Или ще чакат, ако са двама такива осигурени, те първи влизат. Няма да чакат ред при лаборатории, при прегледи. В болница ги обслужват приоритетно. Т.е. да имат стимули, тези, които си осигуряват и имат партида, ще имат привилегии за по-бързо VIP обслужване. За да създадем стимул на всеки от вас, от нас, да може да отделя средства за това. Къде е хубавото в този модел? Че този, който има партида, той контролира своите средства. Никой от вас, драги зрители, няма да остане безконтролни средствата и ако някъде се наложи да се плаща в съответното здравно заведение, тогава вие ще имате възможността да направите точно това, да тогава вие ще може да отделите. Ще питате лекаря колко струва това. А не може ли друго? А това какво би струвало? Вие ще проконтролирате колко от тези средства са необходими и вие ще прецените дали да ги дадете или не. И ако ви питат, искам самостоятелна стая, ама това струва допълнително, вие ще прецените дали да бъдете в самостоятелна стая или с още двама човека. Така че, това са нещата. Да. Върви една теза, която аз знам, че е вярна, но все пак искам... Да, слушаме ви. Ало? Добър вечер. Добра да бъде. Обажа се една възрастна жена на 82 години акушерка. Така, слушаме ви. Господин Колев говори, че има министерство, не знам не какво. Да, аз, когато съм радкана, беше народно здраве. И сега с възникването заболяването живее вече 15 години с инсулт. От август месец насам аз забелязах, че в плашените мека в България се съдържа сол. Направих сигнал до Министерство на здравеопазването, до храните, за Агенцията за безопасност на храните, идваха на проверки и знаете ли какво ми отговарят? В млякото имало сол, защото кравите давали соедно мляко. Бога ми, откъде ги внесахме те с крави да дават соедно мляко? На мен здраве аз плащам за сол, дето трябва да имам 2 грама на сол на ден, а здравната каса ми дава безплатни лекарства да лекува хипертония.
Посъвете на нас възрастите, нашите деца, млякото, на които млякото е основна храна, ние от деца ги правим хиперсолици. Ще ги лекуваме ли и после ще плащаме да ги лекуваме? Но, не знам, просто се чудя. Много ви благодаря за обаждането. Абсолютно сте права. Да, това е много интересно. Абсолютно сте права и това, което са ви отговорили, са пълни глупости, че кравата ражда, т.е. дава млеко с сол. И ако вие в имейла тук пратите ваш адрес или кажете ваш телефон, ще можем да провериме защо и кой ви е отговорил по този начин, да намерим този, който ви е отговорил по този начин и той повече да не може да ви отговаря по този начин, защото такива простотии ние не можем да и не бива да толерираме. Но това има нещо, трябва да вметнем, защото е много важно. Ние трябваше да каже зрителката дали ставаше за продукт кисело мляко или млечен продукт. Тя каза, че кравата имала в млекото сол. Да, има... Ако е айрян, може. Да, ние имаме ако... още един зрител. Слушаме. Добър вечер. Да, да, слушаме ви. Ами, можем да говорим с... Да, да, в ефир сте. Слушаме ви. Ами, вижте сега. Моя въпрос е следния. Аз ли източвам здравната каса или източвам моята пенсия? И случаят ми е следният. Аз съм от Спасово, Добричка област. Така. Отивам при личния доктор, който ми е в Кардам. Отивам в петъка. Той ми дава направление за ендокринолог. Ендокринолога трябва да отида в генерал Тошево, но е в събота. Значи следващия ден аз се връщам в Спасово, събота отивам в генерал Тошево. Ендокринолога ми дава бележка за лентички, с които да се измервам диабета. Така. С тази бележка аз трябва да отида в Добрич, в здравната каса, да ми завирят бележката. И след това събота не работи здравната каса. Отивам в понеделника. След това, като ми завирят там, връщам се при личния доктор, който ми е на 20 км от Спасово. В Кардам. И той ме заверява това книжката и с заверена книжка аз мога да отида в аптека. Но той вече пети ден. Да, разбрахме за какво, разбрахме за какво става. Пенсия. Да, разбрахме ви за какво става въпрос. Абсолютно прави сте, защото така както задавахте въпроса, наистина излиза, че държавата чрез тези безумни действия и от малки населени места източва вашата пенсия, а не вие да сте ползвател на една услуга, за която сте били здравно осигурен. Това е мъката на болния. Това е мъката, че е направено да има разкарване на болния по всички институции. И нашата идея е да направим така, че лекарите да слизат при болните, а не болните да стоят на опашка и да се редят на опашка, за да бъдат прегледани при лекар. Това, което вие ми казвате, сега ще го запиша. Още утре ще го поставя на разглеждане в здравната каса и ще поискам за хора с доказан диабет да се намери бърза формула на получаването на вашата услуга, вие да не се разкарвате от институция на институция, а да получите услугата си бързо. Така че, това съм го записал, това нещо ще го предвижа. Искам да попитам нещо, което започнах преди малко, но заради зрителите не можах да довърша. Означава ли, имам информация, мисля, че е вярна, искам вие да потвърдите, че държавата се оказва мащиха за самата каса, във връзка с това, че най-много пари дължи самата държава на каста за своите държавни служители. Ама искате ли да го кажа това в ефир? Ами бихме искали да бъдем честни сега, към хората. Сега, чуйте ме, драги зрители, чуйте ме вие лекари и сестри, които се надявате на по-добри заплати, на по-добро възнаграждение на вашия труд.
В момента най-големият нарушител в самата, в държавата е самата държава. Знаете ли вие, че 1,5 милиона българи са тези, които издържат цялата здравна система? Голяма част, по-голямата част от служителите, държавни служители, здравната вноска, която трябва да внася държавата, е наполовина на тази, която плащат всички други. Първо. Второто, на много от тях, тя е в пъти по-малка от тази, която трябва да се плаща. Скоро време, един виш държавен служител, му зададох въпрос. Колко плащаш? Той обясни, около 18 лева. Изчислихме, че неговата здравна вноска трябва да бъде 207-208 лева на месец, защото заплатата му е огромна. Извода какъв е? В момента държавата, тя е тази, която не спазва, не спазва закона, който е един за всички. Това не е оговорка, точно така. Тя този не спазва закон, закона. Този закон, ако се спази, ще дойде един много сериозен ресурс и тогава няма да говорим, трябва, можем ли да финансираме новите молекули или не. При една, след 40 милиона. А ние ще имаме на ресурс от близо 1 милиард отгоре, който 1 милиард би могло да бъде последния начин разпределен. Жестока профилактика. Далечна профилактика до най-малките населени места. Тя ще бъде истинска и тя ще бъде добре заплатена на лекарите, които ще отидат на място в населените места с подвижни лаборатории, ако щете, за да може тези пациенти, които могат да бъдат прегледани, диагностицирани на място, да не се разкарват, а да получат своето лекарско обследване на място. А това означава ли, че и самите държавни служители са ощетени? 100%. Защото за тях държавата плаща по-ниска вноска сама на себе си, но ако се въведат партидите, личните, тези хора, по техните партиди ще има постъпили в пъти по-малко пари. И те са ощетени. И това е така. Господин Апостолов, няколко пъти сме предлагали на Министерството на финансите да имаме единна партида, всички здравни вноски да влизат в една отделна сметка. Да не влизат над в общия кюп. Е, не искат. Защо не искат? Защото изведнъж ще се установи, че ако има една отделна партида за здраве, ще се разбере, че в тая партида биха могли да влезат много средства. Първо. Второ. Ако имаме отделни партиди на гражданите, тогава няма нужда от контрол. Самия гражданин е контролера. Той контролира най-добре своите средства и той сам ще прецени на кой доктор да даде. И още един момент, който ние сме предложили като вариант. Парите да следват пациента. Пациента е този, който ще избере кой е лекар да го лекува. Той ще избере къде да се направи операцията. Той ще избере къде да се направи рехабилитацията. Всичко това нещо го даваме в ръцете на пациента и пациентът, да, някои от тях ще бъдат заблудени, но по-голямата част от тях не трябва да ги подценяваме. Те ще проучат кой е най-добрият лекар, те ще се направят второ мнение за своето заболяване и те ще намерят този начин на лечение, който е и по-добър за тях и по-евтин за тях. Следователно, самото неразрешаване на пациента да има достъп до контрол на средствата в касата, да има достъп на контрол на своето лечение, да има достъп на контрол върху средствата, които държавата плаща в негова полза, като здравни вноски за държавните служители, да е този, който може да избере болницата, където да се лекува, води до проблема. Давам ви пример с сегашните лимити. Разпределени са лимитите по здравни заведения. Тоест, ние финансираме чрез здравната каса здравни заведения, а не дейност. И се установява, че в болниците, където има по-добра апаратура, по-добри лекари, по-добре лекуват, защото парите и за лошите болници, и за добрите болници са едни и същи, пътеките са едни и същи. Първо свършват там, където лимитите, там, където има голям наплив от пациенти. И тогава те те принуждават, вместо да отидеш в Добрич да се лекуваш, да отидеш да се лекуваш в Крушаре, примерно в болницата. Примерно казвам. Примерно, да. Тоест, извода какъв е? Принуждават пациента да търси лечение там, където има свободна пътека,
а не където би било най-доброто лечение за него. И това пак тежи на системата, защото той е недоизлекуван. Пак отиваме до това, че той се връща втори път в болница. И пак стигаме до това, че системата изкривява лечението, а не лечението или пациента да е виновен за това. Това означава, че се въртим малко в омагьосен кръг. Изцяло. Обаче този омагьосен кръг, всички ние като пациенти и всички ние като хора, които плащат вноските си, се въртим в този кръг от 99-та година насам. Означава това, че истинските неща трябва наистина да бъдат поставени на масата, без да се крие абсолютно нищо, както ние тази вечер се опитахме да повдигнем завесата, защото тя завесата е много тежка и зад нея се крият много проблеми. Аз искам да се извиня на зрителите, ако се очаквали, че тази вечер ще говорим за агробизнес, но за мен беше много важно тази вечер да говорим именно за по тази тема, която коментирахме с господин Колев, тъй като има въвеждане в заблуждение и то умишлено от определени кръгове от хора, които инспирират протестите, които са в момента и в ефира по националните телевизии. Разбирам всеки един пациент, разбирам всеки един баща, който се иска да за детето си да получи най-доброто, но хора, повярвайте ме, не позволявайте да бъдете яхване, защото в този бизнес се въртят повече от 1 милиард лева. Естествено е, че който ги върти, може да завърти и вас. И вие да станете проводник на неговите интереси със своята лична болка и със своето страдание, което изпитват вашите близки около вас. И така, уважаеми зрители, тази вечер нашето предаване не беше с агробизнес насоченост, но мисля, че тази тема заслужаваше много добро внимание и трябваше да отделим това време, защото имаше вето на президента, предстои гласуване в зала и бих искал и мисля, че успяхме с колегата да ви покажем, че има доста пътища, по които модела може, трябва и наистина следва да бъде променен. Ние ще следваме тази наша цел, която сме си поставили още в предизборната програма и ще се мучим да защитим интересите на абсолютно всички нас, на всички хора, за да могат да получат по-добро за своето здраве, да получат по-добра възможност за лечение, по-качествено, на по-високо ниво и в същото време да задържим всички хора, всички лекари, цялата гилдия, да се опитаме да я задържим тук, като спрем източванията и фалшификациите, които се извършват в държавата. Вие какво ще кажете като заключение, господин Колев? Едно предаване може да се направи — храната лекува. Да, естествено. Защото храната лекува, храната разболява. И това е нещо, което чисто образователен характер може да се направи. Едно такова предаване. Абсолютно сте прав. Затова пак и към апел към всички вас. Най-добрият лекар сте си вие самите. Вие най-добре си познаете организма. И ако вие сте тези, които сте добри стопани на своето здраве, вие бихте могли да нямате тези проблеми, които сега в момента говорим с господин Апостолов. И затова ви пожелавам, бъдете живи и здрави, дано не ви се налага да попадате в тежки ситуации и това може да се случи само, ако вие сте отговорни към себе си и отговорни към семейството. Чрез опазването на здравето. Благодаря ви, господин Колев. Благодаря на уважаемите зрители, които отделиха своето време да бъдат с нас. Следващата седмица ще продължим на агробизнес тематика –
Мисля, че има за какво да коментираме. Очакваме някои много важни промени, които ще влязат тази седмица на Земеделска комисия. Очакваме промяна в 13 основни закона и ще има с какво да ви информираме относно това как да формирате своите бъдещи действия и политики в вашите фирми, във вашите стопанства, да знаете какво следва от тук насетне, каква е политиката след 2020 година и какво ние можем да очакваме като страна членка на Европейския съюз. Благодаря ви, уважаеми зрители. Пожелавам ви приятна вечер.